Всички ние знаем, че муковисцидозата, или както я наричат в англоязичната литература кистичната фиброза, е обменно автозомно рецесивно заболяване, което засяга екзокринните жлези и това е най-честото от редките болести в кавказската раса. Страдат основно дихателната система и гастроентерологичната система. Затова обикновено и колективите, които се занимават с този проблем, са основно пулмолози, детски и възрастни, и гастроентеролози, детски и възрастни. Разбира се, в последните години, поради напредъка на медицината, и редица други колеги се асоциират към тези колективи, които работят с пациентите с муковисцидоза. Знаем, че през 30-те години на миналия век Гуидо Фанкони, който повече от педиатрите много добре познават, защото той е един от основоположниците на съвременната педиатрия, описва за първи път в медицинската литература това състояние. По-късно обаче едно друго име изплува на повърхността и всъщност кистичната фиброза се свързва основно с нея. Това е Дороти Андерсън, която описва в литературата това състояние. Искам да ви кажа обаче, повечето от моите колеги педиатри, разбира се, знаят, че това заболяване не се е появило сега, въпреки че то е било с летален изход. Още стария норвежки фолклор нашепвал, че горко на това дете, което родено солено при целувка, то ще умре скоро. И така, от една продължителност, която е от 1, 2, 3 години, сега съвременната медицина в последните 20 години доведе живота на тези пациенти някъде до към 50 години. Това е благодарение на високодозовата ензимозаместителна терапия, на инхалаторните ДНАзи, на инхалаторните съответно антибиотици, на физиотерапията, на нутритивния статус, който искаме да постигнем при тях. И все пак, това е един огромен икономически и емоционален товар, както за пациентите на първо място, така и за обществото. Така, например, през 1991 година в Щатите един пациент е струвал от 13 до 45 хиляди долара, докато сега с съвременните съответно лекарства, които са въведени, той достига до 150 хиляди долара. Сами разбирате, че обществото прави всичко, което е възможно, за да подкрепи тези пациенти. През 2011 година се появи една публикация на колеги, които считат, че в не всички европейски страни спазват стандартите, тъй като и те изпитват различни затруднения. Ето защо ние аз и моите колеги, се явяваме длъжници пред тези пациенти и правим всичко възможно на всички нива, да можем да подобрим нашата работа, да придобием съответно една наистина европейска клиника, да бъде и болница, разбира се, която да обслужва на най-високо ниво тези пациенти. Болница Света Марина в годините се позиционира като една високотехнологична болница, обърната към социално значимите заболявания. Света Марина, както и Медицинския университет, насочиха своето внимание и към болестта на отделния човек, и към неговото преживяване в тази болест, и към тези заболявания, които се поставят в групата на редките заболявания, но те модифицират патологията по начин, по който се налага един индивидуален подход или така наречената персонализирана медицина. Именно в този контекст е и създадената структура в Света Марина, двата сектора, които са в педиатричната и пулмологична клиника за пациенти с муковисцидоза. Ние, като ръководство на болницата, а също и от името на университета, декларирам, че винаги сме подкрепили и ще подкрепяме такъв тип прояви, които насочват вниманието си към пациенти, които имат по-малка гласност в обществото и за жалост тези хора получават по-малко насочена помощ от обществото, докато чрез такъв проект, чрез участието на неправителствените организации, пациентите, страдащи от редки заболявания, намират своето място и покриват своите нужди по отношение на лечението. С голямо удоволствие заставам пред микрофона да изразя своята благодарност към доцент Георгиева и към нейният екип за това, че съумяха да организират тази първа среща, посветена на едно от най-често срещалите редки заболявания. И тази среща, аз съм убедена, от тук нататъка ще се
превърне в един модел на поведение, както в изграждане на център за муковисцидоза в България, а така също и ще очертае алгоритмите за комплексното поведение на пациентите с тази болест. Искала да призова пациентите и родителите да бъдат по-активни, тъй като, за съжаление, в последните кампании те не се включват, и да бъдат по-активни и в този опит, който ще се установи във Варна, да се сподели на останалите места, тъй като моите опасения са, че в София това обучение няма да се случи. И това зависи не само от лекарите, и от пациентите. All patients over 8 years old will complete an exercise test to assess their physical fitness and to monitor for any desaturations during exercise. And we currently use the modified shuttle walk test, which requires little equipment but space, which can sometimes be difficult. Една много голяма инициатива, която започва с правене на картички, ръчно изработени коледни картички в началото на октомври, даже всъщност по-скоро в средата на октомври, и продължава до дните преди Коледа, когато започва масираното продаване на тези картички в супермаркети Пикадили в Варна. И благодарение на тази коледна кампания ние вече 5 години успяваме да помогнем и на Света Марина, и на други хора в нужда. Тази година събрахме 12 000 лева. Сумата наистина изглежда незначителна, ако става дума за дарение от мащаба на фирма или голяма организация, но за нас е огромна, защото картичките бяха с единична цена около 3-4 лева, така че представете си колко картички сме направили. И 9000 от тези дарения са вече дарени на болница Света Марина за закупуване на спирометър, на сонди за ентерално хранене и на специални храни за ентерално хранене на болните от муковисцидоза. We have two dedicated physiotherapists, and you'll meet one of them, Victoria, in a minute. We have 1.5, not actually half a person, it's just half their time is spent in, 1.5 CF dietitians, and you meet one of them in a few minutes. We have a clinical psychologist. Now, a clinical psychologist is a relatively new addition to our team. I think they've been with us for about 2 years, but already making dramatic differences to our families, picking up things that we would never have uncovered, particularly when it comes to compliance, because one of the biggest issues with a lot of the medications is they say they're taking the medication, and we know that most of them aren't. And so that's something that the psychologist has worked with, and we've found big differences as a result. We have half a social worker as well, and that's just to ensure that they get the support, financial support that they need. And often not being able to come to a clinic is because there's no money, but the social worker can help us sort that side of things out.